На 21 ноември честваме Деня на християнското семейство и християнската младеж. Превантивно-информационният център по наркотични вещества към младежкия център отбелязаха по един интересен и образователен начин днешния празник. Поканихме деца от Отец Паисий училище и с съвместното участие на Регионален исторически музей. Решихме да направим, така да вкараме децата в храм, в музей и да им представим празника, такъв какъвто се е чествал преди години и може би леко вече позабравен и изместен от календара. Искахме децата да се запознаят с традициите и подготвихме една трапеза, която е тематична за празника постна. Отец Митко запозна учениците с историята на Деня на християнското семейство или с Въведение Богородично, както още е познат. На този ден Светата Дева Мария се е родила в семейството на праведните честни и боголюбиви родители. Те дълго нямали деца и обещали, че ако им се роди чедо, те ще го посветят на храма. Какво означава да го посветят? Значи към храмовете, както имаме църковна къща, така е имало и по-големи сгради, в които са се помещавали много деца. Родителите са ги завещавали на църквата и те там са ги обучавали, за да може да израснат в по-християнски. За традициите и обичаите на този ден разказа и главния уредник в отдел етнография в Хасковския музей Деляна Пецова. В миналото семействата се посещавали храма семейно, който е символ всъщност на самия празник, да бъдат въведени децата в храма, в църквата, вярата. А след това, връщайки се вкъщи, са празнували заедно, сядайки на трапезата. Според народните поверия на този празник, българите гадаят какво ще е времето през следващата година. На този ден нашия народ и гадае за времето през следващата година. В момента, ако съдим по това, което се случва навън и дъжда, който се излива, би трябвало да означава, че следващата година ще има много добра реколта и че зимата ще е снежна. В края на честването бяха раздадени питки и ябълки на всички деца, с пожелание за весел празник и все повече здрави и благочестиви християнски семейства.